групата от село Василолешки. Те са добри наши приятели, всяка година почти са заедно с нас. Старчов ден се празнува. При тях красиви са лесковските старци. Както стъпките, така и костюмът запазил своята автентичност и до днес. Романтика и мистично тайнство крият танца на старците. Стъпките са бавни и отмерени. Традицията тук е за този ден кукера да играе на своята любима, която в знак на обич го закисва с кито от барак. Нежменно преди старците на Мегдана са дяволите, целите в черно, с намазани с катрано пашки. Стъпват бавно, мудрят ритмично, с черни връшлици. Дяволите символизират злите духове и нечистите сили, които старците пропъждат с песента на своите хлопки. Следващите персонажи, както в широколъжката група, само че за разлика от широколъчени, орача нещо... не съдържи според европейските изисквания. Ще му простим. Звън огласа вред Мегдана, звън огласа, пролет иде, всичко за живот се буди, ниви, поля и градини. И орачи работливи разорават своите ниви, Бога молят, благославят, пълен пак да е хамбарът. Нека да си роди. Ей, булки, я вижте каква се е нива люшнала. И да се нареждаме, защото след малко ще дойде и чорбаджията. Айде, нареждайте се, булки. Първо да се прикръстим. Бог пред нас и ние пред Него.